У нас мъж изпадна в кома, а по-късно почина след силен удар, най-вероятно от ритник в главата. Случаят е от 26 януари на кръстовището на булевард Черни връх и улица Златен рок в София. В петък от СДВР разпространиха кадри от охранителна камера, на които се вижда как мъжът отива при шофьор спрял на улицата, разменят няколко реплики, след което е повален на земята и изпада в безсъзнание. От полицията отправят призив към свидетелите на престъплението да се свържат с 112. От Софийската градска прокуратура уточниха, че те са уведомени за инцидента едва на 20 февруари. Ден по-късно са повдигнали обвинение за причиняване на смърт по непредпазливост и са задържали предполагаемия извършител за 72 часа. Името му не се съобщава. Съдът обаче го е пуснал без мярка за неотклонение. Решението е обжалвано.